Здравейте, това е Thunderground и аз съм Тото. Това е канала, където ще разбирате за всичките новости покрай българските банди, българския хип-хоп, българските книги, българските филми и всички готини български неща, които не можете да разберете по телевизията. Искаме да подкрепяме българската култура, музика, изкуство, всичко по всеки възможен начин, по който можем. Всяка седмица ще правим по един епизод, където ще говорим за текущите събития, новини, концерти и каквото и се случва в нашата сцена и не само. Така, нека започнем с събитията за тази седмица. Тези дни в Бургас ще се случи Укукум Феста, чието вход ще бъде 4 кинта и е с благотворителна цел. Събраните средства ще бъдат за лечението на малкото момче Давид и ще свират банди като Азор Хецуитър, ATMS, Гримейс и още много други. За поредна година, тази година, ще се случи Мога Феста в Етрополе, където ще свират много български банди, след които Toileters, Кан, Млък и още други. Също така Кан ще пускат видеото към песента си Жар утре на 25-ти, което силно вече ще бъде в линка в описанието, колко гледате това видео по-късно. Споделяйте, харесайте и подкрепяйте сцената. В бар Live and Loud ще свират Close Crow, бандата от Хондурас, която спечели Wacken Metal Battle за Централна Америка. Те ще бъдат подгряти от повдичарските металкор момчета Fist of Insanity. Входа е 5 кинта. Докато сме на металкор вълна, момчетата от Ямбол From the Ashes пуснаха няколко песни от своето дебютно EP No Hope. На 27-ми ще свират Toileters в бар без име Бургас, където ще излучат своето ново видео, което можете да видите в описанието. Тази събота неделя в Морската градина във Варна ще се проведе Rock School Fest, чиято цел е да подкрепи българската сцена. Ще свират бандите Terror, Access, Grimace и още други. Сцена ръковина Морската градина, входа е свободен. Като част от София Диша, банда Nuance ще има безплатен концерт на булевард Стамболийски. Бандата се готви за дебютното си EP до края на годината и ще пуснат видеоклип до края на месеца. Друго интересно събитие е, че група Остава ще отбележат 24 години на сцена на 30 август в Маймунарника. На другия ден в Маймунарника ще има безплатен концерт на Сагмата Harris and The Gay, Bugs Rabbit, абе хора, кой ви измисля имената на вас? И на Митко Таралешков. Входа е свободен. Това е от нас за тази седмица. Очаквайте още неща другата седмица. Харесайте, абонирайте се и споделете.